пол. Затова се обръщам към вас в женски род, като приятелки. Приятелки на литературата, на изкуството, на красотата, на любовта, но най-вече приятелки сърдечни, които обичат и уважават нашата прекрасна Живка. И аз искам да започна тази вечер с аплодисменти. Сега да ви чуеш също. Представите ли си, аз, учителката по литература, която съм изписала десетки хиляди и повече страници, есета, литературни съчинения и прочие, която съм изчела милиони страници книги, не съм се осмелила да напиша роман, а нашата приятелка Живка ме изненада приятно с това, че е написала книга, и то, представете си, книга за любовта, а любовта, знаем всички ние, това е най-стойностното, най-прекрасното чувство, което ни крепи, независимо от възрастта. Или ако се послужа с думите на Пушкин, люби се възраст и пък корни. Така че, независимо от моята възраст, аз винаги мога да говоря за вдъхновяващата, прекрасна, истинска и толкова търсена, толкова желана и никога не обягваща човешка обич. Вие знаете, че любовта има различни измерения. Това може да бъде любов към детето, любов към науката, може да бъде любовта към отечеството, но тази малка и така добре реализирана книга, толкова истинска в откровението си, е книга за обичта човешка, тази любов, която всички ние жадуваме, може би някои са я постигнали, но същевременно любов, която никога не може да остарее и винаги ще търсим. Мисля си, че Живка е твърде смела, не само за това, защото понякога отнема от годините ни, правейки ни невероятни прически, обграждайки не с любов също, но твърде смела и тогава, когато е решила на белия лист да изповяда едно прекрасно чувство, вечно чувство, и на мен лично ми беше много приятно да разбера, че се е получило. Че тя е създала един текст, в който има много светлина, много нежност. Има едно благородство, с което тя разказва за свои преживелици и същевременно обобщава. Защото вие знаете, че една книга винаги е синтез на всичко това, което е преживяно, което е наблюдавано. Затова тя си е позволила и много умно да замени истински имена, да обобщи, да плете диалози, най-трудно се постига в една книга диалог. Даже твърде успешно, от моя гледна точка, е успяла да асоциира представите за човешкото чувство с природата. Ето, например, вие всички познавате този текст. Беше навалял сняг, беше впечатляваща гледка, вижте едно сравнение. По борчетата имаше сняг, сякаш като окичен гирлянд. Не само това, има моменти, в които човек познава себе си. Аз съм казвала в един така спонтанен разговор и казах, че най-доброто на нейната книга, това е искреността. Разбира се, когато се пишат книги, винаги има една художествена измислица, вие знаете, все пак това е предмет на изкуството, но любовта като едно вечно чувство, търсено, желано, искано, необходимо за всяка една от нас, за всеки човек, независимо от възраст, независимо от раса, независимо от религия, това чувство е нещо много ценно. То е сакрално чувство и сега тук ще плета една мисъл от Библията на апостол Павел, който ще каже в една беседа към коринтяните: има 3 неща в живота, които са много ценни: вяра, надежда и любов, но любовта стои над всичко. И ето вие виждате, тук усетихте
как във всеки ред прозира едно много силно чувство, а човек, който е способен да обича, да се вълнува, да търси любовта, този човек наистина притежава голямо сърце. Мисля си, че всяка една от нас е изпитала или копне да изпита това чувство, дори когато ни е наранявала другата страна, другия човек, дори когато не винаги сме получавали отзвук, дори любовта да бъде платоническа, нереализирана, независимо от това, тя се остава един копнеш, едно усещане за красота, защото любовта е красота. Любовта е живец. Любовта е тази, която от слятата топлина на две тела се ражда дете. Ние знаем много добре, че вървейки по улицата можем да усетим в един поглед, в един жест, в един поклон, в една спонтанно изразена дума можем да усетим много неща. И си мисля, че когато чета тази книга, чета и препрочитам, редом с хубавите мисли, ценни мисли, които тя е потърсила и поставила тук по-отделно на отделни страници, това, което тя ни казва, това, което тя рисува, то е провокативно, то е някак желано от всички нас и много ни се иска и ние да имаме подобни пориви, подобни копнежи. Разбира се, всеки иска да бъдат реализирани, но дори когато са нереализирани, те носят един заряд, един потенциал, една окриленост на всеки от нас. Иска ми се тук да прочета и това един фрагмент тук от текста, който съм отбелязала. Вие познавате този текст. Например, как тя ще покаже не само порива, тази окриленост, тази жажда за близост и това, което е горчивината на една любов. Но вярвайте ми, когато човек е много чист, когато е много чувствителен, дори тази горчилка, този спомен, това връщане назад във времето, то продължава да бъде много ценно. То ти дава живот, то те кара да мислиш, да мечтаеш, да жадуваш и превръща нашия толкова привичен житиен ход, този бит. Това битие толкова прозаично, къде е безпаричие, къде е нерви по други при различни обстоятелства, превръща в една приказка денени. Ето, например, казва тук тя за това как има интересни сравнения. Удавника, който искаше да се хване с ламката в един момент, когато жадува да се върнат предишните чувства. Когато прави едно сравнение, че персонажа, герой е като вълшебник, който дарява радост и я връща назад към началото на нейната младост. Въобще, книгата, вие сами разбирате, въпреки че тя не е съвършена и кой е съвършен, като първи опит, като едно начало, защото аз вярвам, че наистина ще има продължение и в живота, дай Боже, и като четиво, като книга, като писмено изложение. Тази книга представлява наистина една не само просто интересна книга. Тя е един урок. Тя е една житиеграма. Тя е един начин човек да преодолее проблемите и изповядвайки си, да се насочи към бъдещето. И това да мисля за бъдещето е нещо много прекрасно. Чудесно заглавие, скъпи дами и деца, чудесен външен облик на книгата. Аз мисля, че достатъчно говорих, но искам да поздравя още веднъж Живка, която се е осмелила, а това не е даденост на всеки може, да говори откровено, дръзко, спокойно. Има моменти, които на пръв поглед шокират хора с фалшиви вкусове, естетически, да говори твърде смело за неща, които касаят всички нас, за което ние, хората с романтична нагласа, с желанието да бъдем
и красиви, и умни, и духовно богати, всички ние, щом сме го оценили, много, много сме благодарни. За това още веднъж поздравявам те, мила Живка, успей, че ни разкрасяваш, ти ни даряваш и утеха, за което много, много а сега Мариана ще прочете някакви откази. А не разбрахме вашето име. Казвам се Милка Костадина. Хайде, Мариана. Така ли? Добър вечер, аз казвам Мариана Митева. Първо искам да кажа колко много се гордея с Живка. Че я познавам, че е моя приятелка, че освен всичко останало е много близък мой човек и винаги е насрещал в трудните моменти. Предполагам, че за никого не е изненада това, тъй като тя е прекрасен човек. Както отвън, така и отвътре. Гордея се с тебе, с твоята смелост, с твоето сърце. Надявам се да продължи с поредицата от прекрасни книги, които да ни изненадва. И да имаме много поводи за събирания, като този. Тук в тази книга Живка общо взето е повядала най-съкровените си чувства, за което аз искрено и просто и се възхищавам изключително много. За смелостта да ги покажа, да ги докажа, не веднъж към всички. Защото любовта не е само към мъж, тя е прекрасна майка, има прекрасно дете, да се жива и здрава дети и да се гордее с майка си, както тя се гордее с теб. Тук Живка е написала нещо за първата любов. Всъщност тя е най-искрената, най-истинската. Моята първа любов беше всичко наведнъж, тази, която не можеш да забравиш, не се и опитваш и не искаш. Любов толкова голяма, толкова силна, която никога не умира, никога не изчезва, никога не губи изкрата си. Любов, за която се бориш и накрая да спечелиш. Всъщност тази любов идва от сърцето, от душата, защото е първата, най-чистата, най-искрената. Така че всичко в тази книга е повече от съкровено и чисто. И може би това я прави толкова ценна, не като материалната, но като чисто духовна. Живей! Ами аз първо искам да благодаря на всички, че отделихте от ценното си време, за да дойдете точно на моята книга. Въобще, когато съм писала книгата си, не съм предполагала, че ни най-малко, че ще стигна до тук. Ма въобще, в никакъв случай, не съм предполагала. Искам само да допълня, че това е първото копие, което излезе. Това е лично подарък за мен, с лично послание вътре, което е изключително ценно и съкровено. Така че имам привилегията първо да прочета книгата и да имам впечатления за нея. Така, какво да кажа, значи любовта, за която разказвам в книгата си истинска. Сигурно повече от вас ще усетят и знаят за моята история. Какво трябва да кажа, още не знам. Много дълго време се чудих какво да казвам. Сега, Оля, как се появя на тази публика, винаги съм се смущава да не излизам пред публика. Дори когато съм била на някакви фестивали, са ме канили, винаги съм отказвала само заради това, защото съм се притеснявала от публиката въобще. Благодаря на Гери, че ми даде кураж. Благодаря на Златчето, защото Златчето пък въобще тя беше първата, която каза, тази книга трябва да става, просто да се покаже и така нататък, да има представяне. Благодаря на всички приятели тук, Ади, Диди, Кремена, Анито, доктор Кордова, всички, Насето, Ася, Златчето, въобще, моята племеница. На първо място искам да благодаря на моята дъщеря, прекрасно, ела мама тук до мене. На която искрено благодаря, защото тя, ако не беше